Фачи се. Наляво. Атай. Сега тук ще намериш лава. Атай. Има една минута. Давай. Ще стигнеш. Долу-терни. Долу-терни. Fire resistance. Бързо. Къде си, Вини? Бързо. Чакай, запуши ма. Хора! Се телепортиш. Не мога. Кой обор сте? Вини, ала ме отпуши, бе. Чакай, бе. Трябва да се приготвям. Ала ме отпуши. Стой. Да, те пък се върна, бе, Вини, бе. Имам. Паднах стените, ари. Паднах стените. Не, бе, ебавам с 3 секунди. Аре, ала ме отпуши, бе. Айде, паднаха. Еми, да. Как ти е името? Съдхерджа. То ние сме най-много, аз отивам се цепа. Добре, Вини, ала ме отпуши, къде ще се цепиш? А ти малкото го носи. Ери, две. Къде го е? Чакай. Аре, Ники, къде сте? Аз така отпуши ма. Още малко чупи това долното. Айде. Какво стана? Спечелихте ли? Сега Не, Ники, в кой вярваш? в те. Айде. От тук нагоре. Айде. Чакай си взема камък, се изкочи. Так, аз горе. Когато свършите, ми кажете. Аре, бе, аз съм горе. Чакам те. Аз ще разузная. Точно там. О, Веня, още никой не е взел диамантите. Я латери. Бах, те всички са се скрили. О, от червените има само един човек. Колко са? То още не се е развил. Хей, тук са. Ето тебе. Свършихте ли? Не. Къде са? Аз това търся. Търси ги. Няма. Аз проверявам честите, защото понякога ги... Аха! Към спална. Ела към спална, никой не е взел дъма. Ето ги, цепа са на спална. Ето са, Вени, цепи го тост, убиваш го. Убий го. Добре, дай сега тук долу. Другия, цепи го. Ето го, цепи. Давай, Вени, вземам доста и скачам. Яла. Но къде отиди, бе? Ето го напреди. Май малък. Не си става с ти. Но точно, му цъвка яката. Всякът момент на едно пет. Изяди легендарка, май. Дай, легендарка изяди. Бой. Ти можам да го оцелиш. Това вече го оцелих. Давай, ти. Цепи го, не цепи го. Браво. Браво. Ей, майка. Идва някой за тебе. Айде. Уху. Баси. Умря ли, ви? Да. О, да. Няма нищо. Ляве. Аре, сега нещо друго. Аре? Не, аз искам пак да лоша. Айде да лоша. Аре, бе. Човек, виж, аз тази игра умрях. Това е супер много. Айде. Арената с 12 човека. Ами, чакай, Мимиро. Чай, че не мога да намеря арената, бе. Ти даже не знаеш къде си.
fast jongen. Ik schroom. Aray, Vini, Ik zeg. Już smok strachują. Какво? Страхот. Скелето отвън каквато му тай. Никва. Вини, аз Джордан не ме интересува. Of waar slaap ik zo in Minecraft?